Здравейте хора, аз съм Патрик и надявам се да харесате клипа. Този клип е относно рекламите. Рекламите са едно от нещата, които ние всички мразим. Буквално мразим. И защо ги мразим? Защото по принцип прекъсват филма на най-интересната част. На най-интересната. И прекъсва интересния филм с нещо съвсем незначително. Например, като ето това. Олеле, изцапала съм си роклята. Какво ли да правя сега? Използвай персил. О, да, Савек ще ми помогне. Само изчакайте един момент да го изкарам от чантата си. Почакайте. Да. Персил ще ви помогне. Изперете петната. За мен такива реклами по принцип са безсмислени. Не може една жена да извади 3 литрова бутилка перилен препарат от чантата си. Друго нещо, което рекламите по принцип правят е това. Купете персил сега и ще получите подарък глобус. Разбирате ли? Купуваш нещо, за да получиш подарък, и този подарък няма абсолютно нищо общо с това, което си искал да купиш. Просто е подарък, защото искат да те накарат да купиш това нещо. Новините. Никога не мога да разбера тези новини. Винаги е нещо такова. Спортните новини. Спортният ни отбор загуби срещу Италия в 2-3. Нека разберем още в късните емисии след 2 часа. А сега преминаваме към Трифунка за времето. Здравейте, аз съм Трифунка и днес ще ви покажа времето. Около източна България ще бъде слънчево и ще има лек вятър със скорост около 15 км в час. Който се интересува, може да отиде на море. Към средна България, тук температурите ще са ниски, под 50 градуса Целзий, въпреки че сме в средата на лятото. Тук в западна България и София може да се усети огромен вятър, също и дъжд, който може да премине в градушка. И така, внимавайте да не ви се удари някое дърво в колата при големия вятър и градушката. Само казвам. Това беше от времето. Да, разбрахте какво имах предвид. Просто няма смисъл. Тези реклами, новини. През новините, добре, съгласявам се да ги има тези новини, но поне да казват нещо хубаво. А те само смърт, катастрофа, самоубийство, бомби. Също и тези реклами, които видяхте по-рано в видеото, не знам за какво ги правят. Те са толкова безсмислени, че няма на къде. Скоро сигурно ще почнат да рекламират да си купиме боб, защото ще дойде края на света. И относно рекламите, когато гледаме филм, и ви казах, че рекламите по принцип прекратяват филма. В края на филма, лично аз, не знам вашето мнение, се чудя дали съм гледал реклами или филм. Защото веднъж съм засичал и 2-часовия така излезнал филм, 40 минути от него преминаха в реклами. Надявам се да ви е харесал клипа
И до скоро. Също и от мен до скоро. Ще се видим на морето.